Ами София много е изостанала с инфраструктурата си. Значи в София десетилетия примерно са изпуснати. Примерно в началото на 90-те, когато силно се амортизирали, например, тротуари, улици. Айде, улиците горе-долу сме ги поуправили след това, но тротуарите с тия темпове, може би докато сме живи, няма да могат да бъдат оправени. Трябва наистина да бъдат инвестирани сериозни средства и за мен е големия проблем в децентрализацията, т.е. в липсата й. В това, че всъщност, когато няма децентрализация и отделните райони няма достатъчно власт, включително финансова, не се инвестира достатъчно пари в малката инфраструктура, да нарека. Да. И особено, примерно, ако имаме някаква малка уличка, която е 50-100 метра, на нея никога не идва реда да бъде асфалтирана или тротуара да бъде оправен, защото парите хронично не достигат. А това не е чак толкова скъпо. Проблемът обаче с тротуарите е, че това не е нещо, от което може да се краде на едро, както примерно от една атомна централа или от една магистрала. И затова според мен нещата така се случват и естествено не са. Да, ето нашите зрители тук ни гледат. Привет! Здравейте, да. Ами, не е чак толкова скъпо да се правят тротуари. Ако тия всичките пари, които България загуби, опитвайки се да нахрани енергийната мафия, строейки АЕЦ Белене, примерно, ако всички тия пари ги бяхме инвестирали в тротуари, не само в София, но също и в градове, в села, дори тук в районите на София, които не са урбанизирани, нали, бившите села около София, там има страшни проблеми и е необходимо да се дадат малко пари, така че малко да се качи качеството на живот и да станат по-привлекателни за живот. Да, между другото, аз съм поставил такъв въпрос в Общинския съвет за това каква е дължината и квадратурата на тротуарите и съответно колко се ремонтират за даден период от време и колко би трябвало да се ремонтират. И всъщност излезе, че с темпото, в което вървим в момента, ни трябват около 90 години, за да се обнови целият нужен... аз получих други числа. В Лозенец има 120 км тротуари. Ние имаме около 60 км улици. Смятам ги грубо, двойно, нали, на всеки километър улица по 2 км тротуар, нали така. Да. Като сметнах бюджета, който между тази година е увеличен заради увеличените данъци, този бюджет не може да покрие дори и амортизацията, защото ако сметнем, че амортизацията е 4%, т.е. за 25 години трябва да бъдат подменени абсолютно всички тротуари в Лозенец, 4% от 120 км, това са 5 км тротуари трябва на година, да. Само за да се запази текущото състояние, не да стават по-добри, просто да запазваме текущото състояние. Ние нямаме такива пари, ние имаме пари примерно с много икономии за километър, километър и половина тротуари. Това означава, че след 50 години всички тротуари ще са на сол. Ако, нали, просто сегашната политика продължи без никакви промени, ако няма децентрализация, ако не се дадат повече пари за благоустройство на самите райони, така че малката инфраструктура, тази, която стига до всеки дом да бъде ремонтирана, няма да се оправят нещата. И то качествено, защото в крайна сметка, нали, като се направи един ремонт, който 2 години по-късно всички плочки са... Да, необходими са стандарти, нещо, което отдавна се говори, нарочно не се въвежда, точно за да се реализират проекти с произволно качество. И всеки както се докопва. Да, освен това, все пак ние трябва да имаме и малко по-високи критерии. София е един от най-старите градове в Европа. Тук ние имаме сериозна така традиция градска. Това означава, че историческите части от София трябва да бъдат благоустроени. Да. Трябва да бъдат благоустроени подобаващо на една... Да сваля шапката, може би.
Историческите квартали на София трябва да бъдат благоустроени по европейски образец, както са благоустроени историческите градове в цяла Европа. Тоест не само добро качество, но и специфично качество, което напомня и поддържа облика на града. Да, това, което искам да кажа, примерно неща, които са съществували по времето на царство България, като каменни настилки на тротуарите, масово са съществували. И в момента на мен ме боли сърцето, когато ние премахваме последните такива парчета. Да, спомням си, в Лозенец имаше един такъв тротуар много, да. Много... Последните парчета каменна настилка премахваме, но тя е скъпа, реди се трудно, трябват специалисти, не може просто така да бъде поръчана. И изпадаме в един такъв омагьосан кръг. Но пък е почти вечна, да се казва. Да, да, да. О, да. Значи, само искам да кажа, че изпадаме в омагьосан кръг, в който с сегашната система ние сме обречени да заменим всички настилки с много посредствени, т.е. да направим всички настилки и града изключително посредствен, защото в момента се гледа цената и нищо друго. И естествено парите са крайно недостатъчни, а хората ще се изпотрепят по различни тротуари. А е необходимо вече да мислиме за това, че живеем в европейски град и трябва със съответното уважение, съответното качество да се правят нещата. Ще дам един пример, който ми е любим пример, още от преди въобще да се замисля да стана кмет. А именно за каменната облицовка на булевард Черни връх по Баира между хотел Хемос и хотел Маринела. От двете страни булеварда имаше каменна облицовка. Тя си съществуваше откакто нашите са ме водили за ръчичка съвсем малък, примерно 3-4 годишен си я спомням от двете страни на булеварда. Тя абсолютно не беше помръднала, все пак камъните не стареят, нали така? Или айде... По принцип облицовъчните камъни не стареят и си беше окей. Okay. Само че когато се прави метрото, то започна да се прави някъде 2009 година, всъщност фирмата, която ремонтира отгоре тротуара, изкърти и каменната стилка и я смени с бетонни блокчета. Кокълчета ли или... Не. Аз говоря не за настилка на тротуара, отстрани настилка, такава укрепваща настилка от двете страни на булеварда. Аха, сещам се за кой говориш, да. И всъщност... И във всъщност тази настилка, тя не беше, как да кажа, вандалски изкъртена, тя беше внимателно отстранена, наредена на палета, вероятно продадена някъде изгодно. Със сигурност. И беше заместена с обикновени правоъгълни бетонови блокчета, които 10 години след, даже по-малко 10 години, примерно 7 години след като беше... Да. Не, 7 години след като бяха поставени тия бетонни блокчета, те вече са до голяма степен амортизирани, разпаднали са се, в смисъл... Да, да. Голям срам, че ние всъщност в момента не можем да докараме като качество качеството на строителството от царство България. Все пак са минали 80 години от тогава. Да. Между това сега намерих статията, която... Дай, пусти го надолу така. Намерих статията, за която исках да ти споделя, защото точно това беше като въпрос, който съм го поставил. За 10 години са подновени 12,5% от тротуарите на София. Това означава, че ще ни трябва 70 години, за да подновим наличната тротуарна настилка. Точно така. Има 7 696 000 квадратни метра тротуарна настилка в 24-те района на София, а за последните 10 години са подновени изцяло 945 000 квадратни метра. Да. Още нещо искам аз да кажа за порочния финансов модел на общината. Много от общинските функции всъщност са поверени на частни общински дружества. Сега на някой това му звучи като оксиморон, как така хем частно, хем общинско. Да. Това е възможно. Има такива дружества, които всъщност са непрозрачни като търговски дружества. Те имат задача да формират печалба и общо взето тяхната обществена функция на второ място. Това е голям проблем. Примерно говоря за Центъра за градска мобилност, който събира огромни пари от паркирането в зоните. Лозенец, почти цялата му урбанизирана част, т.е. до Мол Парадайз и зоопарка, е зелена зона. И там са примерно 800 паркоместа, ако не ме лъже паметта.
Центъра за градска мобилност ползва тези места и събира сериозни приходи. Паркиращите коли там, естествено, те амортизират настилките, тези настилки трябва да се подновяват и съответно Центъра за градска мобилност е поел ангажимент всяка година да оправя по 4 улици в Лозенец. Да. Миналата година, докато все още аз не бях кмет, Центъра за градска мобилност е оправил половина улица, улица Лозенец, между другото същата тая, на която е изкъртил историческия тротуар. Това е всъщност оправения тротуар, изкъртания исторически тротуар, за който си говорихме. Да. И другите три улици въобще не са ги почвали. До тази година, 2020 година, също трябва да 4 улици Центъра за градска мобилност да... А добре, когато не се... Тези 4 улици не са направени, съответно... Районната администрация няма никакъв лост за въздействие върху Центъра за градска мобилност. Тоест, те реално поемат тези ангажименти, но не могат да бъдат санкционирани по никакъв начин, ако не ги изпълнят. Което за мен е абсолютно възмутително, защото в крайна сметка гражданите на тези квартали с парите си издържат Центъра за градска мобилност, но парите за тротуари ги няма. Тоест, те ползват безплатно общинска инфраструктура, която ние трябва да ремонтираме с нашите бюджети, те печелят, дават си там някакви заплати, работят непрозрачно и къде каква е обществената полза в цялата работа. За мен това е много порочен модел. Да, да. Трябва да се промени, трябва, за мен работещия модел е част от приходите от платено паркиране, по принцип веднага да отиват в района, без да се разхождат до голяма община, пък там някой да решава как да се разпределя и така нататък. Не, ясно е, паркиралата кола амортизира инфраструктурата, просто трябва да има отчисление от прихода за паркиране, това отчисление безусловно да отива в районите, които с тия пари и то целеви пари, да знаят, че с тия пари трябва да се оправят дупки и трябва да се оправят тротуари. А звучи абсолютно разумно. Да. Така че не е само това, мисля и други, как да кажа, има дефекти в цялата работа, примерно работата на пазарите. Пазарите, например, и те работят като търговски дружества и всъщност те нямат за цел да направят пазарите по кварталите, едни живи места, където да има събития, където да става нещо интересно. Ти знаеш как е в Западна Европа. Да, да. Вървиш някъде по центъра, виждаш пазарче, сергийки, нещо хубаво за ядене, някакви хубави сувенири, хубава атмосфера, може би нещо, някаква музика и така нататък. Въобще това са живи места. В София това са мъртви места. Защото пазарите, които се грижат за... т.е. фирмите, управляващи пазари, които се грижат за тези места, имат грижа единствено за приходите си, а те са ми споделили съвсем откровено, че всъщност тя ги интересува върху тази обществена площ, където би трябвало да има обществен живот, да построят павилиони и да събират найми от тях. Да, за тях може би това е изгодно, но какво става с качеството на живот? Между другото, в Франция, например, има много места, където пазарите са примерно на всеки 2 дена, да. И през останалото време те се разглабят и всъщност, да, това са обществени пространства, точно където така са алеи и много хубаво. Да, и тъжното е, че всъщност в момента в Лозенец и други квартали кипи бурно строителство. И все още има големи площи, които биха могли по някакъв начин да станат пълноценни обществени пространства и то съвременни. Защото ние парковете и градинките сме ги наследили пак от царство България и собствени не сме направили. Почти не сме направили. След 90-та година сещам се за един парк до летището, примерно. И не се сещам за... Този възраждане. Да, парк Възраждане на място на гарата, да, той не се получи лошо наистина, но и там започва лека по лека да се сгъчква. Значи, по принцип, има все още големи незастроени площи, има място къде да се правят паркове и обществени пространства, но първо правно нещата са абсолютно неизчистени, собствениците на терени на практика нямат никакъв интерес по някакъв начин да... терените им да стават обществени пространства, вместо да се състезават чий терен да стане парк, нали, или с някаква обществена функция. Да. Всеки гледа да построи там сграда или нещо, нали, жилищна сграда или офис сграда или нещо подобно, просто защото всички живеят с идеята, че общината ще ги излъже
и че няма да вземат никакви пари за собственото си имущество и ако успеят по някакъв начин да заобиколят закона да построят нещо, това е за тях най-изгодното нещо. Ние трябва тотално да преобърнем тази философия. Трябва хората да искат, т.е. ако общината се спре на тебе да каже, тук ще правим обществено пространство, това да е голям късмет, да си кажеш, супер, нали, все едно магистрала да строят през терена ти, разбираш ли? Да, да. И това е единственият начин ние да станем европейски град, съвременен и между другото... Уютен град, уютен, както се казва. Уютен, да, да може да се живее. Защото много се приказва и сега в момента и в общината много се приказва и премиера надрънка едни работи, нали, по телевизията за младите хора. Пък как ще ли младите хора? Ми, за младите хора са важни няколко неща. Да има паркове, къде да си разхождат децата, качеството на живот да е достатъчно добро, да е тихо, примерно, да не е много стресиращо, да има детски градини, да те да са достъпни, да могат да си карат тротинетките, колелата, детските колички, да могат да помагат на родителите си. В смисъл, това са обикновени неща. Да. И на точно тия обикновени неща не се обръща внимание и все се мисли, че някакви големи проекти ще ни извадят, нали? Примерно АЕЦ Белене, разни потоци, където се фърлят феноменални пари, които просто потъват джобовете на мафията. Или както вчера стана дума, примерно, за дълбаенето по дъното на Варненското езеро за 350 милиона лева. Това, нека да го кажем с подробности малко повече. Това 350 милиона лева ще се дадат, за да се копае пристанището на Доган, образно казано. Да, за да се направи пристанището на Доган конкурентно, така че той да може да вземе бизнеса на държавното пристанище. Да, това да. Е всъщност идеята. С тези 350 милиона лева в София могат да се направят чудеса с парковете, градинките и тротуарите. А да не говорим, че извън София могат да се направят още по-големи чудеса, защото има множество градове и села, които са в абсолютно запуснато състояние. И ние тук се притесняваме от това, че примерно в София се заселва едва ли не цяла България. Еми да, докато не оправиме нещата така, че да се живее приятно и извън София, хората ще искат да живеят в София, нормално. Между другото, аз съм бил на няколко места извън София, примерно като Гоце Делчев, където е много спретнато. Значи в тези по-малки градове някак си, понеже съм го виждал, поне центровете са им доста по-спретнати, пък да не говорим за къде беше, Несебър ли беше? Не, Несебър. Сега, има такива места, естествено, особено там, където има туристи и нали, туристически бизнес, примерно Бургас е един добър пример. Аз тук няма, нали, да кажа голяма тайна, че благоустройството на Бургас всъщност е на добро ниво и че въпреки, че е доста, как да кажа, техният кмет, въпреки че е овъртян в схеми с мафията, нали, не може да каже нито една дума на преки на Доган, нали, то се видя колко е жалък в това отношение, така по отношение на града е свършил доста работа. Така че са възможни нещата с инвестиции, просто ние трябва да осъзнаем, че живеем заедно в България и че трябва всеки българин да получава така полагащия му се дял от обществено обслужване и както в София, така и извън София. Сега наистина аз поради естеството на заниманието си съм концентриран в това, което става в София и особено в Лозенец. За мен е ужасно това, примерно, че новите квартали, които сега се строят, които са пълни с млади хора, които искат публични пространства, детски градини, училища и така нататък и са всъщност населението, за което мечтае всеки един град по света. Защото всеки един град по света си мечтае да има млади активни хора, които току-що са създали семейства, които печелят добре, които са обществено активни, които допринасят за данъците и за брутния продукт. Т.е. това са хора, които носят просперитета със себе си. А ние в София ги караме да живеят в ужасни условия, в новите квартали по-специално. Така е, така е. Опа. Да, и. Е, видиш. И всъщност. Всъщност има много работа за вършене. Така е, но ти каза, всеки българин и общо взето на всяка община да има
достъп до обществения ресурс, но това няма как да се случва, докато обществения ресурс отива по нощни шкафчета. Да, да. Още нещо искам да кажа и то е свързано с нощните шкафчета. Значи, финансово България е така структурирана, че да може да се управлява от няколко министерски кабинета. Тоест от няколко министерски кабинета, откъдето се разпределят бюджетните и европейските средства, да може чрез тези средства всъщност да се държи за гушата и бизнеса, и хората, и всъщност по този начин, без да се обръща внимание на необходимостта от различни видове развитие, да се управлява дълги години. Това е схемата на ГЕРБ. Всъщност, те държат така няколко ключови министерства, нарочно са оставили общините без сериозен финансов ресурс, с който да оперират. По този начин държат всички в подчинение, или поне са ги държали до момента. И по този начин аз мога да кажа как в София са пропуснати милиарди ползи. Защото в София, където има много квалифицирани хора, където има голям интелектуален потенциал, където има много работна сила, където има голям процент деца и младежи, в тази София всъщност районите не са самостоятелни юридически лица и не могат да кандидатстват по проекти. А ти знаеш, че точно тия спретнати градове извън София, за които говориш, голяма част от тях успяха да подобрат средата си, точно защото успяха да привлекат европейски средства по проекти и да някои от тия места са наистина като бомбончета, страхотни са се получили. А софийските райони, които са по-големи от някои областни градове, защото Лозен са 62 000 души, позабравил съм аз вече кой областен град, колко жители беше, но не са големи. Тоест, ако беше областен град, Лозен щеше да е от големите областни градове. И ние не можем, примерно, да привличаме европейски проекти, губиме всички тези възможности, които вървят с членството на Европейския съюз, само защото държавата е така структурирана, че да се управлява от няколко министерски кабинета, които дават парите, нали? То това е. Те дават парите, отделно какви пари дават? Дават парите на европейските данъкоплатци и на българските данъкоплатци. Да, да. Нали? Това е друга тема, за която аз съм сигурен, че зрителите знаят. И всъщност заради това София можеше да бъде един страхотен град, където във всеки квартал да има фестивали, да има изложби, да има културен живот, образователен живот, хиляди проекти, озеленяване, нови пейки, каквото се сетиш по европейски проекти, но просто не могат районите да кандидатстват отделно. Столична община може да кандидатства по няколко проекта, нали, като голяма община, и нещо кандидатства, но все пак това не стига. Защото по този начин всъщност се губи контрол, защото когато дадеш свободата на малките районни кметства да кандидатстват, тогава губиш контрол над тях и те стават самостоятелни и добрите между тях се открояват. Точно така, да. И сега те казват, ама вие сега тук искате, примерно, тези по-слабите райони, където примерно има гета, те да затънат в това, пък вие, нали, да се развивате. Не, напротив. Ние искаме всичко да се развива. Искаме да не се спъват. Нали, казах, ние имаме голям дял младо, активно население с малки деца, професионалисти, които аз срещам насякъде, където отида, в медии примерно или в някакви бизнеси. Все някой ме спира да ми обяснява, че живее в Лозенец и в новите квартали. И сме оставили тия хора да живеят в едни катастрофални условия, което е абсолютно недопустимо за Европейски съюз, за 21 век, дори и за България е недопустимо, ако ние се самоуважавахме достатъчно. Така е. Междуто за нашите зрители, които ни гледат, това е кмета на Софийски район Лозенец и затова си говорим на такава тематика. Да. Защото тук видях един коментар, че някои не го познават. Така че да. Ами да, да се представя. Аз съм Константин Павлов, кмета на район Лозенец от месец ноември насам. И понеже Иво е общински съветник, имаме много общи теми. Можем до утре в този дъжд да говорим с зрителите за състоянието на общината, на финансите и на самоуправлението. И да не забравяме, че всъщност европейската демокрация е тръгнала от местното самоуправление, от самоуправляващите се градове, които постепенно са отхвърлили тиранията на различни видове монарси и диктатори, и в крайна сметка
това, в което ние живеем, Европейския съюз, всъщност това е една проекция на тези свободни европейски градове, които постепенно са се разраснали и са се обединили в една обща среда. И естествено нашия път в София е този и в България. Ние трябва да се самоосъзнаем като свободни хора, да се самоуправляваме, да имаме достатъчно самочувствие. Районите са достатъчно големи, те трябва да имат... Аз не казвам, не измислям тук, не откривам топлата вода. Подобни райони в други европейски столици се самоуправляват със собствени бюджети, със собствени районни съвети, със собствен културен, образователен живот. Просто ние имаме да наваксваме, имаме да преодоляваме тая порочна централизирана структура, където всички всички юзди се държат в няколко министерски кабинета. Това е напълно възможно. Сега е момента. Сега в момента ние сме на улицата и ние сме в този дъжд тук с тебе, защото искаме точно това нещо да помръдне напред и да го поправим. Нали така? Абсолютно. Да. Между другото... Може да ще има ли скоро, защото сега нали има ремонт сериозен за топопроводите. По план ли е? Ами, тук започнаха вече от зрители въпросите. Ще има ли топла вода в Лозенец? Ами, като приключи профилактиката на топлофикация... Да, може и да има забавене. Все пак това, което е позитивно, топлофикация постепенно разширява мрежата си. Така че ще има топла вода в повече места в Лозенец. Сега... Тук ние със Иво пък можем да почнем за топлофикация, още една може да говорим. Не, по-добре, защото... Добре, че не сме в национален ефир, че там щеше и цензурата да играе. Да, топлофикация е едно от тези дружества, които имат нужда от много сериозна реформа и оздравяване. И за съжаление това, което ги крепи на повърхността е, че много е трудно всъщност да бъдат заобиколени и тези услуги, които те предлагат, да ги предложи някой друг, нали, като топлата вода, парното и така нататък. Аз все пак вярвам, че е възможно да се постигнат големи подобрения. Не знам дали в рамките на цяла София, но смятам, че дори от такава мярка като по-доброто управление на топлофикация могат да бъдат спестени десетки милиони, които да влязат в благоустройството. Въпреки, че там с топлофикация дълговете са не десетки, а стотици милиони левове, да. Което прави още по-сложна задачата и това... Опа, тук се излива... Да, ами чакайте да го излеем, че ще ни се излева врата. Ама станете, защото тук ще се намократ чантите. Тук ама аз ги събрали. Да. Опа. Аз мисля, че интервю в толкова екстремни условия до сега не съм давал. Нито пък аз съм взимал. Да, ами... За какво говорихме? За топлофикация. Там има много работа. Свърши ние по време на предизборната кампания, между другото, доста говорихме по темата. И Владо Панев също доста направи по темата, защото той там натисна ковачки и договорите, които източваха огромен ресурс от топлофикация. Да, видя се между другото, че веднага, щом нашата голяма силна група съветници влезе в общинския съвет и изведнъж по магически начин започнаха да се подобряват нещата в топлофикация. По-точно... На ковачки му бяха подрязани, нали, далаверите. Какво ще стане там, не знам. Но поне за сега нещата изглежда да се движат така бавно, умерено в положителна посока. Но там естествено има много да се направи. Най-малкото трябва да се направи следното. Да се енергийната политика в общината да се разглежда като едно цяло. Тоест не ние като община да се опитваме да спасим топлофикация и ковачки, примерно. А трябва въобще да помислиме какво всъщност представлява енергетиката в днешно време, защото ние... И в бъдещето време. Да, ние навлизаме също в една епоха на възобновяеми източници, една епоха, в която слънчевата енергия става все по-достъпна, една епоха, в която се децентрализира включително енергетиката, т.е. Възможно е... Да. Да. Възможно е всеки гражданин едва ли не да е производител на електроенергия, нали, в някакви микромащаби.
и държави, където слънцето далеч не е толкова силно като Германия, примерно, имат доста големи успехи в това отношение. Ние тук все още се чудиме как да спасиме безобразно остарялата железария на Топлофикация. Там трябва да помислиме какво да стане. И да изградим АЕЦ Белене. Да, и да изградим стария чайник на АЕЦ Белене. Нещата вървят напред. Вървят напред с страшни темпове. Ние сме, както сме в едно голямо семейство в Европейския съюз, така и сме в силно конкурентна среда. И ако някой се чуди за какво пък се конкурираме с другите европейски държави, аз веднага ще кажа, конкурираме се за млади активни граждани. Защото както сега всеки може да си дигне куфара и да отиде в която си иска държава, това означава, че ние всъщност в момента се конкурираме за граждани с останалите страни от Европейския съюз. Тия млади хора, които живеят тук, те да си кажат, ами добре, сега аз що да не ида да живея, примерно в Белгия, наистина климата е много неприятен, но пък всичко друго им е много по-добре от колкото тук, нали така? Така че ние трябва да го имаме това предвид и между другото, ако някой почне да се хваща за главата, нали, ама как, колко глупаво е това нещо, а от друга страна си помислете, скъпи зрители, че ако ние успеем да докараме качеството на услугите такива като в Белгия, а пък климата ни е по-добър, нали, тогава вече в България ще си живее добре, ще дойдат, ще се върнат българите, ще дойдат чужденци, ще има инвестиции. Въобще това ще бъде едно съвсем различно място за живот и ще бъде много по-добро място за живот. И ние трябва да мислиме за тия неща непрекъснато, а не да се опитваме да живеем от ден до платне и да видим сега какви пари ще ни даде правителството от нашите си пари, нали? Порочно е да се разсъждава по този начин. Да, тук някой пита за лустрацията. Има ли нещо общо и изобщо с оправането на положението прямо от... Има ли изобщо място лустрацията? Да, има място лустрацията. Най-малкото за това, че не трябва да се живее, може би пак трябва да се измакна шапката, не трябва да се живее в лъжа. Защото лустрацията се опитва... Какво се опитва да направи лустрацията? Ясно е, че голяма част от хората, работили в държавна сигурност, вече са на пенсионни години, нали, не са икономически активни и така нататък. Но част от тях все още са много икономически активни, политически активни и дърпат конците на българската политика и икономика. Това, което прави лустрацията, е всъщност да освети тези връзки. Да. Тоест, ние... чрез лустрацията казваме, да, ние искаме държава, в която това, което е невидимо, да стане видимо и хората, които по някакъв начин са били облагодетелствани от участието си, примерно в репресивните служби на предишния режим, да отстъпят малко назад и да, така да се каже, да дадат шанс на тези, които не са участвали, да се развиват нормално. Нали, малко да намалиме влиянието на отровните мрежи на държавна сигурност, които след това се плавно преливат в мрежи на мафиотите по време на прехода. И това не е тайна, както се казва. И аз мисля, че да, тук ме окъпаха много добре току-що. И аз мисля, че това, което днеска Христо Иванов май каза на съвместната пресконференция, че всъщност... Лустрацията е една от необходимите стъпки. Въобще държавата. Той каза нещо друго. За досетата след... Само да. Пак ще ти се такова. Да. Точно така, да. Той казва за полицейските досиета на прехода. Защото ние всъщност досиетата... Като говорим за досиета, говорим за досиета до 90-та година, нали? И след това приемаме, че държавата е била нормална и че нищо, нали, така, не са се случвали никакви престъпни връзки между мафия и управляващи, нали, и че няма ни смисъл нищо да се отваря. Всъщност, да, днеска Христо говореше за така наречените полицейски досиета. Те е добре да се отворят най-малкото поради давност. Все пак са минали 30 години от началото на 90-те години. И дет се вика... Какви са пък тия тайни, де трябва толкова дълго да се пазят, повече от 30 години? Дайте да видим кой в какви отношения бил с властта, дали някой е доносничал, примерно в полицията,
дали някой се е възползвал по някакъв начин от позицията си във властта, за да заграби някакви държавни активи и така нататък. Това ще е интересно. Естествено, никой не иска това да го пуска, защото ще лъснат доста неща, да. Ще лъснат начина, по който групировките всъщност набраха сила и групировките на практика бяха всемогъщи до идването на Иван Костов на власт. И след това може би ще дойде време и да видим какво ставаше по времето на НДСВ. Нали, тогава пък започнаха други неприятни процеси, през застрояването по морето и така нататък. Аз съм за това да се отворят тези полицейски досиета. В крайна сметка, какви са тия тайни, които трябва да се падат повече от 25 години? Нали, това, че някой е доносничал в полицията и това трябва да се пази повече от 25 години, не знам какво е правил толкова. В смисъл, това е наистина, как да кажа... А има ли опасност всъщност да бъде, че са прочистени тези неща? Естествено, че има опасност. Аз след няколко месеца в администрацията започвам да си мисля, че ужасното състояние на документацията, което заварих, първо е повсеместно, т.е. на много места документацията се пази по този безобразен начин, и второ, то не е случайно това, че се пази по този безобразен начин, а именно се крият различни работи, за да може някакви хора на тъмно да си вършат техните си далавери. На мен ми отне, примерно с външна помощ, няколко месеца да наех външни хора да подредат архива, папките, строителната документация, да видим какво има. И мога да ти кажа, че въпреки всичко, непрекъснато изкачат някакви папки от някъде. Това показва, че управлението било много порочно, че имало брокерство на информация, т.е. това, който... Т.е. публичната информация била... Положението обаче не се подобрява. Ами, Положението ще се подобри, да кажем така. Аз съм оптимист. Ние с тебе сме участвали в много протести. Заедно бяхме 2008-2009. След това заедно бяхме 2013. След това заедно сме сега 2020. Участвали сме във всички по-големи протести междувременно. Аз забелязвам, че въпреки че става бавно и става трудно, българското гражданско общество постепенно намира себе си, постепенно напитва верните въпроси, постепенно започва да проглежда, нали, за схемите, нали, по които биват източвани обществения ресурс и за причините, поради които България не се живее толкова добре, колкото би трябвало. Така че аз съм оптимист за това как ще се развият нещата. Смятам, че се развиваме в правилна посока, макар и бавно. Смятам, че една политическа промяна би ни се отразила много добре, т.е. една бърза оставка с нови избори и смяна на правителство. Едно опресняване на цялостната ситуация, защото в момента положението е загнило, загние, има някакво... Много... Смяна на водата в аквариума. Да, точно. Да. Ето, смяна на водата и в момента се излива доста вода, така че... Да. Така че има какво да се прави. Аз съм оптимист. Само искам да помоля нашите зрители да не се отказват, защото всъщност именно енергията на гражданите е това, което движи нещата напред. И между другото искам да ги призова, ако някой има желание да се занимава с политика, да се занимава с политика, да не чака някой друг примерно да се занимава вместо него или да стане на някакви години да се занимава, ами направо да влиза в политиката. Ето, аз да посоча нашия водещ, Иво Бошков. Да, аз... Той влезе, ти на колко години влезе политиката? Не си спомням, аз дори не знам сега на колко си. На 38, но на 30-ина, да кажем. А може и по-рано да беше. Да. Но най-важното е това, че всъщност установих, че никой не прави нещо, което ти виждаш, че може да бъде направено, и затова ако не го направиш ти... Няма кой да го направи просто. Да. Ако не го направиш ти това нещо, няма кой друг да го направи. И чакаш и никой не го прави. Абсолютно, и, да. И просто това е една от мотивациите всъщност. Да. Факт. Абсолютно.
Ами, благодаря ти много за този разговор. Имахме така доста време и доста така интересни случвания. Да, необичайно водно интервю. Да. С удоволствие бих ти гостувал отново, ако имаш. Дали има някой въпрос? Аз между другото скоро мисля да потегля, може би. Да, да. Дали имаш дали има някой въпрос, на който да отговорим? Ами, ето сега ще погледнем в чата. Ами да, той е така ли, че за батерията скоро ще свърши. Хората гледат 11 години, коментират. Отварят. Да. Е, добре, ако няма неотговорен въпрос, да приключваме. Ами, хората споменаха нещо за... Една жена спомена, че според нея го е виждал по други държави, децентрализация на общините, нали? А не е концентриране на... Абсолютно, да. Нещата към обща... Да, за децентрализацията това е принцип, който, нали... Да, да, да. Защото колкото по... близко до гражданите си взимат решенията, толкова по-адекватни са те и съответстват на техните нужди. Проблемите трябва да се решават. Проблемите трябва да се решат възможно най-близко до място, където са възникнали. Не примерно една дупка тук да се отвори и това да трябва да отиде до кабинета на министър-председателя, който да каже оправяме я. Ами, възможно най-така, без да се минава някакъв дълъг административен процес, да могат бързо да се взимат решения. Колко и да се... Верига, да, абсолютно, абсолютно. И ние не откриваме топлата вода. Така е в демократичните държави от столетия. Просто ние трябва малко да се стегнем и да го направим по същия начин. Да. Въпроси има ли други? Ами не, за срещи в района. Срещи в района. Срещи с гражданите. Да. Ами, благодаря за въпроса. Значи, с най-голямо удоволствие се... пак. Дайте това. Това беше предупреждение. Срещи с граждани. Проблема е следния. Все още формално не сме излезли от епидемичната обстановка. Да. Колкото и смешно да изглежда, тук, нали... Ние говорим с тебе без маски, пълно е с хора, хората ходят на море или къде ли не, но тези публични събрания не биха могли да бъдат напълно легални, така да го кажа. Все още ни е забранено да приемаме между другото граждани, т.е. приемното ни време все още е отменено, нали, на районните кметове. Така ли? А тези, които приемат, или има смисъл, няма официално позволение? Ами официално, как да кажа, не много официално и аз приемам в нарушение, може би, на закона и на наредбите, и на заповедите, да. Но реално не може. Така че аз се виждам непрекъснато с гражданието и тук, като дойде на протеста, непрекъснато някой, нали, с някой говори и нещо обсъждаме по въпросите на Лозенец, но официално... Да. Е трудно да стане. Така че аз съм на среща. Тоест масовки са трудни в момента, да. Но с конкретни проблеми е възможно. С конкретни проблеми е възможно, по изключение. Аз сядам в единия край на кабинета, хората сядат в другия край, така че да нямаме много близък контакт. Да. С маски и така, говориме си, виждаме се и така. Така че това е. На открито също може да направим някаква среща, ако има идея за нещо, с удоволствие. Винаги съм готов. Днес участвах, например, просто отидах да видя едни доброволци, които на улица Трепетлика ремонтират сами една детска площадка. Говорихме там с хората, какво трябва да се направи и така нататък. Да. Възможно е да се виждаме, но за съжаление не е много лесно в ситуация, в която не са отменени противоепидемичните мерки. Да, само нещо тук за сценария. Елцин и Горбачов питат. Това може би после. Какво значи това? Това е на Николай Слатински един пост от вчера, че всъщност от службите са му споделили, че Борисов ще си отиде в момента, в който следващия му гарантира, че няма да го пипа. Както са били гарантирани на Горбачов и на Елцин. И Путин и Елцин всъщност сега. Всеки гарантира на следващия, т.е. и всъщност службите обаче проблема е, че... Сега, службите обичат да си придават важност, защото ако не си придават важност, ние изведнъж може да решим, че няма смисъл от тях да им спреме финансирането.
Така че те обичат така да си, да си добавят важност, нали? Защото и трудно да ги разследваме. Те са, нали, непрозрачни. Така че малко аз със скепсис гледам на тези така изтекли информации от службите, да. Но иначе имаше такава оговорка действително между Путин и Елцин. Путин да не закача Елцин и неговото семейство след като дойде на власт. Не мисля, че това е кой знае колко работеща схема. Тоест, какво искат да кажат нашите зрители? Че всъщност Борисов иска някой да му гарантира, че ще си вземе, че ще си задържи на заграбените милиони парите от шкафчето и само тогава би слязал от властта, така ли? Ами защото другия вариант е просто да си вземе самолета и в момента, в който си подаде оставката, просто да я подаде с видео от Дубай, или той вече Дубай е пренаселен, ами... така че от някое друго екзотично място. Аз не мога да разбера защо трябва да сме винаги в България в някакви такива страшни изключения. В демократичните държави министър-председателите си дават оставката, его господин Иван Костов живее в Драгалевци. Ама Груевски е в България. Ами тогава може би трябва да анализираме. Господин Борисов повече прилича на Груевски или повече прилича на Иван Костов? И защо Иван Костов не се притеснява да си живее в Драгалевци, да си гледа градината и внуците, а пък Груевски се притеснява да се върне в Македония, нали? И тогава господин Борисов, дето толкова се хвали, че България имало законност, свободни медии и така нататък, ами ако той е толкова уверен, да си остава да си живее в банки, да си отглежда там биокрастави си, ако иска. Да. И да разчита на съдебната система, че ще го, защитава от неправомерно преследване. А ако той не е създал правен ред, който да го защити, ако е невинен естествено след слизане от премиерския пост, значи какво е направил? Нищо. Или може би всъщност това е едно признание, че Борисов е създал мафиотска държава, в която не можеш да слезеш никога от властта, защото ще бъдеш наказан по някакъв начин. Да, да. И къде отиде гордостта тогава от 10-те години? Даваме, пък европейски фондове, пък метро, магистрали и така нататък. Никъде не отива. Борисов да си решава въпросите. Той, между другото, има достатъчно приятели по света, диктатори. Според мен няма да има никакъв проблем да се засели в Русия, примерно при този, как му беше името, украинския президент Янукович, да. Който сега живее в Ростов на Дон. Може би не знам къде живее в момента Берлускони. Предполагам, че няма да има никакъв проблем Борисов да се засели в съседната вила или нещо такова. Берлускони си е в Италия, той да. Еми, тогава какъв му е проблема? Предполагам, че ако се засели в Китай също така, никой няма да може да го екстрадира от там. Има си все още някакви авторитарни приятели, господин Борисов. Може да живее извън България на много места все още, където си поиска. Проблема е, че Черепа няма да му прости. Не знам сега Черепа ще му прости или няма да му прости. Все пак се надявам всички спорове да се решават по законен път в съда, не по мафиотски начин. Но все пак, как да кажа, има един такъв закон при диктаторите и при авторитарните управници, че колкото по-дълго останеш във властта, толкова по-трудно слизаш от нея. И аз мисля, че той пропусна възможността да слезе от властта и всъщност я пропусна буквално вчера. Чакай. Така че всъщност ние... Всъщност това е големия проблем за диктаторите. Колкото повече време остават на власт, толкова е по-име трудно да слязат от властта. Затова е измислена демокрацията, за да става властта, смяната на властта ненасилствено. Защото иначе това, което трябва да се направи, е просто... Да убиеш предишния, за да дойде следващия, като да. В древния Рим общо взето. Точно. Да, ами не го е научил този урок Борисов. Във Винето нищо не е пишало за смяната на властта, нали, по демократичен път. Така че за пореден път му се налага на стари години да учи нови уроци. Еми добре, благодаря ти. И аз благодаря. Мисля, че и батерията вече спада, да. И времето е такова, което всъщност... Да.
Добре, много ви благодаря. Поздрави на всички зрители. Да, мерси. Използвайте, ако имате някакви въпроси свързани с Лозенец, използвайте официалните канали на общината и през Фейсбук. Аз съм напълно достъпен, отговарям на въпроси, работиме по върху проблеми, ако има нещо да се решава и така нататък. Добре, мерси. Благодаря и аз. Оп, е, нека да обърнем да видим какво се случва. Опа. Да, да, виждам, че... Ще се изтури от дома. Да, си.